За какво държиш това, бе? За какво държиш копчето? Снимаш ли, бе? Добре. Значи, здравейте, синове, фунчовци или каквито сте там. Това е бонус епизод на поредицата Гответе с Фънчо. Не очаквайте да снимам толкова често бонус епизоди. Ще ги снимам рядко. И знаете сега, тези бонус епизоди представляват, че ще готвим нещо по-трудно за по-напреднали. По-бързо. За по-напреднали са. И така. Сега се обяснява. Днеска ще готвим ментови шоколадови къпкейкове, обаче понеже няма ментова есенция, ще го направя с бадемова есенция и стават бадеми шоколадови къпкейкове. Бадемови шоколадови къпкейкове. Така, почваме. Бързо. Взимаме една чаша и половина обикновено бяло масло. Здравейте! Аз съм магиосник. Вижте как се появи изведнъж. Добре, стига ли ти? Сега вземем една чаша и половина обикновено бяло масло. Изсипваме тука едната чаша и... И така, вижте, още една половина чаша. Сипаме. Така това не е мерителна чаша, ако не споменах. Забравих да загря формата. Формата се загрява на 160 градуса. Не знам дали има нещо вътре. Да извадим. Това е вчерашният този кекс, който го правих миналия първи епизод. Вижте го. Сега сте го изяли почти, много е вкусен. Така, няма нищо вътре, 160 градуса. Ще го сложа на 200, на 180, да се загрее първо. Стига си има печката, бе. И после ще го включа на 160. Така. Направо ще го включа на 160. Само се догавам. Така. Здравейте отново. Това съм Фънчо и така нататък. Сега, след като сложихме брашно, една чаша и половина брашно, брашното, какаото и бакпулвер и солта. Значи, какао, 4 лъжици, какао не трябват. Взимаме една бърза лъжичка. Лъжица голяма. И сега почва да гребем какао. Ама тук е малко трудно, понеже тук е тъпо тази една. Ако искате го може да... Ще направя не сипеш това. Не. Добре. Да не стане гафа като кафето. Да не стане като кафето, да. Така, 3... Не може да. Абонирайте се за канала ми. Дайте положителен вот за този клип. Така, разбъркваме. Защото и какаото. Слагаме сега бакпулвер. Тоест една чайна лъжичка бакпулвер. Една чайна лъжичка, мъничка лъжичка, лекарствена лъжичка там. Бакпулвер. Това е какво да бика, защо съм извадил? Добре, връщаме се малко. След участно търсене на бакпулвер го намерихме. Така, една лъжичка мисля, че беше... Не спомням преди... Да, една лъжичка бакпулвер. Къде оставих лъжичката? Сега си издал тия звук. Добре, взимам нова лъжичка сега. Ето тук има някаква лъжица. Сей това бъркаше, бе! Няма нищо. Ето така. Слагаме една лъжичка горе-долу бакпулвер. Така. И разбъркваме. Фънчо. И може. Бъркаме. След това. Пише и... И солта. И сега да сложим половин чайна лъжичка сол. Тоест една щипка горе-долу. Слагаме. И бъркаме. Така. Става хубава смес. Много. А двете ята споено.
Така, голяма купа разбийте заедно захарта и маслото до гладка смес. Моята купа не е много голяма. Вече ще стигне обаче, ако не стигне ще го присипа някъде долу. Така. Взимаме. Кога да взема? Вземем някаква лъжица, да бъркаме. Ето ти тази, бе! Ама тази е от друго, така че не става. Какво ти дрим? Не добием. Дрим. Вие може да говориш малко на феновите, докато аз търся нещо на някаква лъжица. Ще поговори за Чарли. Не излизай там, там е забранена зона. Никой не трябва да научава за там. Защо? Ето, защото много тайно. Какво те... Малко ще се върна, че лъжица. Да, вери лъжица. Не знам как се бъркам с това чудо, ама... Така. Ще не взе малко по-малко. Защото не умей. Мързеждаме да търся. Така. Леко масло. Трябва ни... Една чаша... Мъфин. Или какво беше там? Мъфин. Къпкейк. Се казва това. Абе... Така. Едно и си. Вземаме. Трябва ни една чаша брашно... масло. Което също сте горе-долу едно пакетче от 125 грама. И още и половина. Тоест още половина пакетче. Сигурно скапано тъпо масло. Така. Взимаме половината. Ще го щупа с ръка. И горе-долу. Еу! Ей това. Сега ти се изплюска на земята. Много яко. Ще стане? Да, много интелигентни коментарчета. И да. Ето я. Това не е турбичката за буклук. Добре е да имате такава някаква или малко коще за буклук в кухнята, за да е по-лесно в чистата. Така. Мачкането трябва да е меко. Обаче аз забравих да го стопля, няма нищо. Слагаме захарта и маслото се разбиват на гласната смес. Тоест, май трябваше миксера в тази част, ама не, може така. Ма по-трудно. Да, с миксера. Абе, да Ще извадя миксера. Какво ще кажеш? Да извади ли миксера или не? Изваждай го! Добре. Здравейте пак. В момента разбивам маслото. Заедно и сложих една чаша на захар. Това трябва да стане на гладка смес. Какво трябва да стане? Трябва да стане на гладка смес. Бързо става това. Тази мисля, че вече е готова. Готово, разби се на гладка смес и сега се изсипат 4 яйца вътре в тази гладка смес, докато се бърка с миксера. Постепенно. Не мога да гледам сега, мама. Така, 4 яйца. Тук е още едно яйце. И така. Готово. Сега малко се побъркам. Така. Давайте. Така, аз изсипах мокрите съставки. Да не направите грешка. Да, трябва в сухите. И двете в голям съд. Това трябва да се пресипе в това. В мокро. Да, в мокро. Постепенно, докато се бърка пак обаче. Така, трябва хубаво да се смеси. Така, можеш, снимай тук. Но какво снимаш така отдолу само купата? Ето се вижда. Така. Трябва да се смеси добре. Сега.
Какво искаш, бе? Какво е? Я преди това, защото само гледай как бързо. Абе, то е съвсем малко. Свари го, бе! Как... Така, абе, къде снимаш, бе? Значи, Имам купата, да се види какво трябва да стане. Уенено смеш. Значи, така. Сега разбъркахме добре. Сухите в мокрите съставки. И сега следва да... Прицоване. Не. Да сбъркате сместа, есенцията и парченцата шоколад. Тоест, това го начупваме на парченца. Един шоколад го начупваме. Трябва ти 2 големи шоколада. Един е за глазурата, и за малко трябва. Сега, сложих натроших шоколада на едри парчета. То е по предпочитание. Ако искате на ситни, ако искате на едри парчета. Зависи как искате да са ви мъфините. Не мъфини. Да, къпкейкове. И сега слагаме малко... Шоколадови къпкейкове, да. След това слагаме една-две капки от Бъдемо с екстракт. Може като си искате екстракт да използвате. Много яко мириш. Опа, добре, малко прекалих, няма нищо. Ще е яко. Много яко мирише. Сега яко ще огони тук кухнята на Владем. Много яко. Много обичам този бадемов екстракт. Добре. Така. Да. Разбъркваме добре. Оха. Много яко мириш. О, гад. Има и вкус на бадеми. Много вкусно. Много вкусно. Пак като се изпочества, прелест. Може и така да си го И така. изядеш. Да, както казах. Види. И така. Кажете. И така. Чао. За сега. Сега след малко пак ще гледам. След малко пак ще Здравейте. Не. Така, готова е сместа. И сега трябва да го пресипваме и тук. Ела снимаш тук. Тази част ще бъде много кратка. Не, направо ще я скипнем, ако искаш. Трябва да се подмаже тавата. Трябва да се подмаже тавата за мъжни. Ако има предпочитание, даже аз... То пише в рецептата, че трябва с такива формички. Нали, с купички. Такива. Такива. Обаче аз нямам в момента и ще ги направя с тази тава. Ако искате, може да сложите в тавата с такива купички и всички можете да направите. И така. И сега започваме. Ще се сипа едно и след това ще скипна другата част, защото ще ми стане много досадно и ще стане много дълъг клипа. Защото хем е дълга тази рецепта. Просто сипваме така. Може и да не пипвате с пръсти, обаче аз се изкушавам да пипвам с пръсти. Така. Сипвате го просто, така. Както можете. Да, както можете. Аз ще си извадя една лъжица. Така. Така. За гласуване. И така. И така, си сипвате, то ще се разпредели докато се пече. И така, чао. Здравейте. Сега това са мъфините вече сипани вътре в тавата и сложени да се изпече, че изпекли се. Пече се около 30-35 минути. Проверявате ги, като слагате една клечка за зъби, мъжките вътре една клечка за зъби и изваждате. И ако е полепнало тесто, значи не са готови. А ако не е полепнало тесто по нея, значи са готови. И ги изваждате. Сега съм ги ставил тук за 5 минути да поистинат вънка. След това, след тези 5 минути, ги взимам, ги изваждам от формата. Слагам ги на решетка, такава желязна решетка, за да изтинат още 10 минути. И през това време, през 10 минути, които те сливат, ние ще направим нашата глазура отгоре. Това е. Чао. В момента бъркам останалото масло, т.е. една трета чайна чаша масло, заедно с 2 чаши пудра захар. Трябва да стане такова кремообразно. Това нещо такова. Гъскрем. Да. Взимате сега
малко от есенцията. Ако имате такава. Да, те трябва есенция, защото без нищо. Колко пак си искате, може да така, То може и без есенция. Две капки са, не може да без есенция. Що? Понеже стане толкова гадно ще стане. Не, всъщност, не знам, по-добре направете. Слагате малко от есенцията. Така само го бъркате и сърце. Ние с ръце. Да, ние сърце го бъркахме. И в микроволновата може малко да го пуснете. Да, ако не ви е топло въобще. Това маслото. Така хубаво разбърквате. На марципан мигиш. Да, аз всъщност този бадемов екстракт съм си го купил за да правя марципан. И сега ни трябва да снимай мене. Защото много секси. Така, сега ви трябва малко сладкарска боя. Така, ако искате, може и без сладкарска боя, значи стане много яко. В рецептата също не е така. Не, така е. Но що е бяло? Зелено е. Ама, няма нищо. С оранжево ще... С жълто. Жълто ще стане по-яко. Така, две капки сложа. Майко. Омага, прекали. Няма нищо. Пак се осрах. Това пак ще го намазах тук. Мага, не! За какво го мазах това там? Няма нищо. Чакайте маничко, фенове мои. Сега трябва да го изчистим това, защото става лошо. Майка искам да пия. Така. Даже не съм сигурна да... чисти се, добре. И го разбъркваме това. И ще стане оранжево. Жълто. Абе, точно прилича. Така, после сега ще го снимаме. И сега ще скипна. Здравейте, пак сега. Готови, ето ги готовите мафини, как излезат. Много са красиви, ще получили готова смес. Жълта, светена. Ако се чуете как да ги изваждате от формичката, въртете ги. Да, така е, тук ще го научих в този трик и стана. Така, сега ще правя формички отгоре малки слънчица. Абе, като пластелин. Топчици или малки слънчица? Топчици, Така. Така ли? Да. Така, кефи. Малко. Така и отгоре отваряме един шоколад. Едно шоколадче. Един шоколад. Отваряме. Късаме тук. Взимаме едно парченце. Ще да го направите малко. И така. Отстрани. Го слагаме. И така. Край. Ако Манчо може да гачи мафини. Иде, може. Ой.